Здравейте хора, нещо ви покажам как да махате едно нещо в токаблока. Покажа кое нещо. Мисля, че става само за iPhone. Така, сега ще ви покажа кое и ще ви покажа как се махате на iPhone-ите. Ето го. Това буквално супер много ме дразни. Мисъл, ужасно на мен изобщо не ми харесва. И да, нещо ви покажа как да се маха и мисля, че това става само за iPhone. А за други май не става. Първо излизате от токаблока без да я махате. След това отивате на настройки. Най-долу, където са ви приложенията. Toka World, Move and Future е това предпоследното и ако е зелена, значи хората ви се движат. Но ако си го направите ето така, значи не ви се движат. Това махате и това и токаблоката и почвате от начало. И ето, вече хората не ви се движат. Да е проработило и да ви е харесало. Станало, пробвайте по някакъв друг начин, но аз честно да ви кажа, не знам какъв друг начин. Това беше.